Близо 3 милиона лева се инвестират в рехабилитация и ново строителство на 5 км от пътя Арчар, Извор, Димово, Острокапци, Кладоруб, Салаш. Това е отсечката, която води до границата с Сърбия. Проектът се финансира изцяло със средства от републиканския бюджет по публичната инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите. В Агенция Пътна инфраструктура на 4 юли бе подписан договорът с изпълнителя на рехабилитацията и новото строителство на 5 км от село Салаш до границата с Република Сърбия. Новият път ще осигури транспортната връзка с предстоящия нов гранично-контролно-пропускателен пункт на българо-сръбската граница в близост до село Салаш и село Ново Корито, Сърбия. Вече има сключен договор с изпълнителя. В момента тече процедура по избор на строителния надзор и аз се надявам, че за събора, който се провежда между нашата страна и сръбската на 18, 19 и 20 юли този месец, ние ще можем да направим първа копка там и да стартираме и изграждането на тези 5 км от село Салаш до границата с Република Сърбия. Изпълнител на строително-монтажните дейности е сдружение от Видин. Стойността на договора е близо 2 милиона 941 хиляди лева без ДДС. Срокът за изпълнение е 167 дни. С изпълнението на проекта ще бъде възстановена настилката в участъка от километър 45 до километър 46. Ще бъде изграден изцяло нов път и съоръжение по съществуващото трасе в участъка от 46 км до 50 км. Това ще повиши безопасността при пътуване по третокласния пътен участък.